в групата, след като той остана извън нея срещу, за двубоя срещу ЦСКА. Първи сигнал на Георги Гинчев. И поглеждайки към залога, който Ботев има да преследва, изключително важен се очертава днешният двубой за на роля в голяма част от двубоите Емануел Токо и сега успя да си спечели топката. Вдясно от себе си има Тодор Неделев, именно към капитана на Ботев е подаването. Неделев пробва и изстрел, коварно тук на топката пред Слуга. Не можа стража да лови, успя да избия, а преизчисти във ъглов удар. Премерено изпълнение от Тодор Неделев, такова, което затрудни Симон Слуга. Отчитаме и първия шанс за канарчетата и първи точен удар за хората на Зородин Валентич. Неделев към далечната града е подаването. Мохамед Брахимов пада в наказателното поле след съприкосновение с Матия Стисера. Тук Георги Гинчев даде ясен знак, че ще трябва да се изчака, докато се поднови играта. Праща топката към Мохамед Брахими. Елегантно опита Брахими с гърди да свали към Мертенс. Не се получи. Тек Петей. Изстрел на Бърнар Тек Петей. Покрай вратата. На който му се искаше я прати на пътя на Спас Делев. Намеса имаше срещу Делев. Сега обаче още една възможност за Делев. Комбинацията е с Тек Петей в дясно. Изстрел на Тек Петей. Фалцово изпълнение, което преминава близко до вратата на Хидеят Ханки. Много добре от границата на наказателното поле стреля крилото на Лудогорец. Опита комбинация с Пако на Тек. Пасът е пресечен от Клод Гонсалвеш. Сисиньо в наказателното поле. Вече капитана връща назад към Матия Стисера. Изстрел на Матия Стисера! Точно изпълнение. Още една опасност обаче, която е на сметката на гостите. Матия Стисера успя да прекара топката между краката на Пуми. Този път той отигра. Не можа да отклони обаче нито към Неделев, нито към Конате. След това Емануел Токо загуби от Мануел Шоу. Тек Петей. Надясно за Делев. Делев залъга Виктор Генев. Завършващ изстрел на Делев. Имаше и рикошет в Самуел Супрейен. Лудогорец открива резултата в 39-та минута. Потърси Спас Делев. Далечния гъл, напазната от Хидеят Ханкич врата. Това вероятно щеше да предизвика намеса от стража на Ботев, но наистина след трикошета, който се получи в Самуел Супрейен, нямаше какво да направи Хидеят Ханкич. Хидеят Ханкич. Неделев рисковано върна топката назад. Тя попадна в Матия Стисера. Изстрел на Тисера. Неточно изпълнение. Нетипична грешка за капитана. Бой си върна топката. Редар Абей. За Емануел Токо не мина паса. Все пак Редар Абей продължава да владее от дясно. Остро подаване към Пако Нате. Ботев изравнява. В 45-та минута комбинацията между Редар Абей и Пако Нате се оказва правилният ход за жълто-черните. Позиция от дясно, от която да потърси и центрирането. Пако Нате пък се придвижи между двамата централни защитници Карничник и Оливие Вердон, за да може да завърши. Първоначално отляво беше включването на Конате. Тук не до край внимателно отбраната в зелено проследи ситуацията. Карничник с несигурни действия. Топка в краката на Мохамед Брахими. Има подкрепата на Емануел Токо на Тодор Неделев от дясно. Забави се обаче Мохамед Брахими, което дава възможност на Лудогорец отново да атакува. Тек Петей. Опита много хитър пас Бърнар Тек Петей. Той пък беше пресечен от Джеймс Ето, който праща топката в собствената си врата. По подобие и на първия гол отново след рикошет. Лудогорец бележи. Минутата е 56-та. Тук Бърнар Тек Петей опита извеждащо подаване. Само че Джеймс Ето в опита си да изчисти прати топката в собствената си врата. Тек Петей потърси включилия се Спас Делев. Това вече би трябвало да бъде записано като автогол на Джеймс Ето, за разлика от първата ситуация, която въпреки рикошета беше. Тек Петей потърси включилия се Спас Делев. Това вече би трябвало да бъде записано като автогол на Джеймс Ето, за разлика от първата ситуация, която въпреки рикошета беше зачетена като гол на Спас Делев. Лудогорец отново напред в резултата.
ще пресече паса. След това обаче Мануел Шоу не се справи с изнасянето. Джеймс е то. Емануел Токо за Брахими. И Брахими може да завършва и го прави в близкия ъгъл. Чудесна реакция от Симон Слуга. Дългов удар за Ботев. За да овладее топката. Хубаво подаване тук от Джеймс Етоо към Мохамед Брахими. За сега флага остава долу. Мохамед Брахими е в наказателното поле. Може и да завършва Мохамед Брахими. Ударът му е блокиран от Симон Слуга. Ще веднъж пък ситуацията от преди малко. Добре успя да изсвие топката Мохамед Брахими. Само че в момента, в който му се откри възможност да шутира, след като беше преодолял карничник, Симон Слуга много бързо беше скъсил дистанцията до него. Сотирио. Сесиньо. Наказателното поле е вече Сесиньо. Остро подаване, което Хидеят Ханкич. Пиеро Сотирио в крайна сметка завършва. Предизвика реакция от Хидеят Ханкич. Успя да се справи стража. Носване и от Тек Петей, и от Клод Гонсалвеш. Точно насочи топката Пиеро Сотирио. Струва ми се, че имаше и рикошет в крак на футболист.